Ако лежиш по цял ден, ще живееш много по-дълго. Това е actually fucking common sense, разбира се. Нали, разбира се, трябва имаш някакви движения, но не и тренировки. Силови тренировки са много лоши за теб, със сигурност. Но не бях тук, като си отговорил, моля да ям някакви колбаси на кърнова, ще кажа какво мога да пия. Не, не мога да ядеш колбаси, моля да пия чаве, чаве, не, без чаве, само вода. Само водичка мога да спиш, нищо друго. Аз съм е супер и без това не трябва нищо друго, реално. Всичко друго е булшит просто. Покажи ми проучване, което ти показва, че увеличава дълголетието тренировката. Единствените две неща, които са доказани да увеличават дълголетие, са всъщност три неща, не са две. Са първото, обвисли за стоян начин на живот, както казах. Второто е адекватна мускулна маса и третото е под 20% подкожна мазнина. Или там 20-22% подкожна мазнина. Това са за мъже. За жени са малко по-различни критериите. Това са трите критерии, които са за най-дълголетен живот. То се възстановява и такова, но също така ти стимулираш хормони за да го направиш. Съответно, тия хормони се стимулират временно, сещаш със смисъл. То това е амортизацията реално. Буквално това ти е амортизацията. Ако искаш да се информираш повече, може да гледаш Gatis. Той има доста добри видеа на тази тема. Напиши Goatis в YouTube и може да видиш, има доста добри, доста добре обяснява точно това. Тренирайте с цел да си изградите някаква физика и после да я поддържате със сигурност. Обзор. Това е идеята. Защото днешно време ядем твърде вредно. По принцип, ако всеки от нас яде еволюционната си диета, която според мен е карниворство, и яде адски ново месо и животински продукти, нали, от време на време някакви плодове, да речем лятото, всеки ще бъде в отлична форма, така или иначе, без никакви проблеми, така че да. Той е здраве. Ма не, то е обратната. То тренировките не са здрави. Те си скъсяват живота. Тренировките са само единствено за естетика. За да ти заякнат мускулите. Така изглеждаш по опитен в живота и това е смисъл по-човек, който се бори с живота. Един вид, това прилича жените, защото си борец все едно, един вид. Тоест войн иска да кажа, не борец. Така ще кара. Да, за визия, това се тренира реално. То всеки за това тренира, за визия. Който ти каже, че тренира за здраве, просто е тъп. Защото той е тъп поради две причини. Първо, че те лъжи, защото не тренира за здраве, реално тренира за естетика. И второто, което е, той не осъзнава, че всъщност то ти отнема от здравето тренировката и просто умираш по-бързо, буквално. Не знам как хората не го разбират. Буквално ако стоиш, хората не го разбират това, че ако сърцето ти бие по-бързо, сърцето, буквално, така наречената, хората това нещо, окей, нека да го обясня набързо, да го брейк даун как работи, защото някои хора не го разбират. Така наречената естествена смърт, хората не знаят как работи в природата, защото днешно време нямаме естествена смърт, буквално нито един човек не умирал от естествена смърт. Така как работи естествената смърт, нека да обясня в природата. Животното, когато иска да умира, му се забавят много органите, сърцето му вече не може да кипъпне да помпи толкова много кръв, защото сърцето има лимитирани помпения за живот. Нали? И накрая това животно отива, залежава се, 3-4 дена е в една така летаргия и накрая умира, без да изпитва никаква болка, смъртта акшъл не е болезнен процес, в принцип, прото, освен които те убият. Сърцето им се забавя адски много, накрая и животните умират. Та тая амортизация как става, сърцето има ограничени помпения буквално. Когато тренираш, ти си напъваш сърцето да бие повече. Съответно, ще умреш по-бързо. Той е actually fucking common sense. Кръвта се забързва, хормоните се стимулират. Тази стимулация, когато стане, тялото се амортизира. Буквално така работи. Просто ще умреш по-бързо. Той е common sense. И той е доказано, ако си живееш по-лежерен живот, ще живееш повече. И не знам как някакви хора не го разбират. Толкова ли common sense вече го няма в днешно време? Че ако лежиш и ако ти лежиш другия бяга, ти ще живееш по-нестресиран и по-дълъг живот от него. Той е fucking common sense буквално. Затова кучета, когато се чуди мед мирът, просто дадете един чака, това беше. Това всяко животно го прави, не само кучета си. Това е естествената смърт. Хората не знаят какво е дори естествена смърт. Колко сме common sense-а ни, колко ни го няма човек. Това е естествената смърт, как работи. Failed weight loss YouTuber becomes morbidly obese. Това. Брат, ако трябва да съм честен, всяка една жена, която е отслабнала, и цилвам ръка между другото. Ти кажа защо. Аз в момента се пробвам да загубя мазнини, в момента правя кът всъщност. И в момента се справям добре. Обаче, на мене ми адски фъкинг трудно. Тази вечер се прибрах и вкъщи имаше торта, беше направила готвачката. Адски много иска да читна да ям торта. Адски много ми се едеше, брат. Буквално адски фъкинг много ми се едеше, не го направих. Обаче, аз съм мъж и имам много воля и дисциплина също така. В смисъл нещо, което жените нямат до такава степен. Като жена е адски fucking трудно да отслабнеш. Просто не надебеляй като жена. Надебелееш ли като жена, джижи, няма да отслабнеш. Просто повечето жени отслабва човек. Fucking невъзможно. Те мъжете не могат. Така сме ларнати и толкова е трудно човек. А fucking мъжете човек е просто невъзможно. Жените е просто невъзможно. И е много гално и то проблем е, че системата в която живеем, аз съм сигурен, че тя тази яде... Не... Ти не можеш да надебелееш ако ядеш. В смисъл, можеш,
Ма той ти ще кажеш, много мускул и ще е много трудно и няма да имаш този апетит, така нататък. Ако ядеш истински храни, ако ядеш месо, плодове, яйца, да речем етикия работа човек, ако ядеш, смисъл зеленчуци дори ако щеш, някак да напълняеш. Ако ядеш някакви преработени храни, които са човешки, донати, пици, коли, глупости, брат, обвисли, ще качиш адски много килограми, те имат адски много калории, адски много мазнини, въглехидрати и протеини на едно място. Комбинация, която в природата не се случва, тия три неща да се срещнат. Единствената храна в природата, която има протеини, мазнини и въглехидрати, е млякото. И тая храна е за качване на килограми. Замислете се, едно бебе си трипълва размера за няколко месеца, така че за какво говорим. Какво между мнението на сфери, че нищо не може да направи, за да ти харесат повечето генетика, според мен е прекалено бляк пилната. Генетиката е най-важният фактор за дали те харесат или не. Аз също съм малко бляк пилнат по принцип. Обаче Black Pillar са най-големите загубеняци и аз съм много повече Red Pill, отколкото Black Pill и смятам, че винаги може да се self-improvнеш като мъж особено човек. За жена Black Pill важи много повече, колкото за мъж. Ако си жена и си грозна, много си най-бан, ако трябва да съм честен. Наистина генетиката е адски важна. Смисъл, да, не може да е промними, е тъпо да се оправдаваме с нея, аз никога не би се оправдал за нещо с генетика. Да, би искал да съм по-висок, да, би искал да съм по-красив и така нататък, но не си ги избираме тези неща в крайна сметка. Обаче винаги бих се подобрил anyways, винаги със сигурност бих се подобрил anyways, така или иначе. Така че тренирайте, станете, аз винаги кам. Моят съвет е винаги, и ще забележите, аз винаги го кам. Станете най-добрата версия на себе си. Вашата най-добра версия може да не е изобщо толкова добра, колкото моята, а може моята изобщо да не е толкова добра, колкото вашата. Няма значение. Това не означава, че ти си по-добър от мене или аз от тебе случая. И двамата сме постигнали най-важното нещо, което един мъж може да направи. И единството нещо, което един мъж трябва да има за цел живот си. А именно да стане най-добрата версия на себе си. Съответно, ако това си го направил, имаш моя пълен респект, независимо каква е твоята пълна, каква е твоята най-добра версия. Това е най-голямата глупост, New Year's Resolution, човек. Като видя някой да ми каже New Year's Resolution, направо ми се повръща човек. Никога през живота си не съм се надъхвал от нова година и никога няма да се надъхам, човек. Брат, толкова ли сте делюжанал? Да вярвате в някакъв григориански календар и някакви тъпи дни, човек, на този календар даже не му показа ваш човек и да си измисляте някаква дата и да си казвате това ще е такова. Брат, или нещо правното или не. Може го почнеш на 7 април, ако щеш. Няма никакво фъкинг значение, човек. Просто го направи. Буквално в погледнато отгоре стоически смисъл, вселенски, няма никакво значение дата. Или го правиш, или не го правиш, човек. New Year's Resolution. Даже мога ви кажа хората, които правят тия New Year's Resolution и глупости, винаги фейлват от мой личен опит, това, което съм виждал. Отново го започна да тренирам, тренира 2-3 дена и спира човек. И това е, защото си базираш всичко на мотивация, а не на дисциплина, на стратегия, на план, калкулация и екзекуция. Аз в момента мога ти кажа сега нещо да гледам някакво видео, се надъхам. Въй, брат, да, да е. Отутре почвам да чета по цял ден за инвестиции, много пари ще направя, много ще чета, много ще работя, по цял ден ще следя маркета, някакви работи. Правя го един ден и накрая на следващия ден си казвам, брат, то сте направо. Обвисли. На мотивация не може да решиш. Мотивацията е тук, няма смисъл така работи. Нямаш контрол над нея. Ако имахме контрол над мотивацията си, да. Ако имахме един бутон мотивация on и off, можехме да го ползваме. Брат, тя излиза с това на... Колко е това? Това е на 10, това лап или лацк? Добре, акшъл въпрос. Тя може ли да прави секс? Способна ли да прави секс буквално? Смисъл, може ли да си разтвори краката? Смисъл, колко голям кур трябва да имаш? Тя си има толкова много мазнини между путката и това човек. Тя буквално и краката, и смисъл, тя не може ги разтвори другото, което е тия крака. Тя ще има толкова мазнини. Трябва имаше бати и кура, брат, да го ръгнеш вътре, човек. Не, легит между другото. Как ще го бутнеш вътре, човек? То ще ти дава контрамазна, тя твърде много мазнина, човек. Как ще повдигнеш? Как ще я повдигнеш? Ти ненормален ли си? Ба, тя е качила 100 кг, легит. Качила е легит 100 кг, докато отслабва. Брат, аз легит качих 6 кг, докато кътвам. Аре, не 6, 6 е много. Качих килограми, докато кътвам. Няколко, брат. Ма не, не 100. Брат, не 100. Как? Как качваш 100 кг, докато сваляш, брат? Не виждате, сори. Не се виждаше нищо. Anyways, то нищо не изтървахте, гайс. То само и дава дебелото лице. Е, сега ще гледате. Как качвате 100 кг, докато сваляте? Брат, как качваш 100 кг, докато сваляш? Обясни ми, моля те. This is me, wow, вижте как изглежда човек. Плича на една турба с лайна, буквално. Отврат, holy shit. 225 кг. Това е разделено на моето тегло колко е. Тоест тя три пъти колкото мен е буквално. Тя тежи колкото трима като мен е човек. In one week, 12.8 pounds. Ма тя е като, аз съм сигурен, че тя когато яде като свиня, тя изглежда нечовешки не количества, брат.
Аз се занимавам с фитнес от 3 години някъде, се свалял съм и се качвал килограми и знам колко много, аз съм човек с много апетит и знам колко много храна трябва да изядеш, за да качваш килограми, човек. Мене ми е ясно. Тази изяжда някакви нечовешки количества, брат, за да качиш 5 кила за една седмица. Нечовешки количества, братле, просто нечовешки количества. Това е невъзможно, брат. Невъзможно е. 5 кила за една седмица, човек. Ти знаеш колко храна трябва да изядеш това нещо, за да стане човек. Аз в момента мога да направя това нещо и то ще е от вода, защото, нали, примерно нямам въглехидрати. Ако трябва да го направя след като съм задържал въглехидрати 5 кила за една седмица, аз трябва това да ми е целта и мене ще ми е много гадно, аз ще сера по 3 пъти на ден, като съм усвал. Буквално ще бъде една турба с една човек и аз. И 5 кила не знам как ще кача, аз мога да ям сигурно колкото ние, бай да бе, като апетит, аз наистина имам много апетит, наистина не знам тя колко трябва да изяде, какво яде точно, тя яде буквално точно донати, не знам как е възможно, трябва да ядеш точно някакви най-калоричните храни, брат, някакво адски мазно и адски много захар и такова, човек, и протеин, някакви млечни такива, прямо донати някакви, както казах, някакви торти, е такива най-калоричните неща, които са, човек, нали, някакви пици, с питиета, някакви напитки, шейкове, не знам какво трябва да яде, брат, не знам как човек си, нямам никаква идея, наистина. Не знам как е възможно, човек. Как 5 кг за една седмица, бе, човек? И то на нейното тегло, уреди, аре. Вау, не мога да го приема това, не мога да го приема. Аз качих за една година, човек, 5 кг, буквално, с цяло глупство, човек. Вау, как става това направо? Аз не мога да повярвам. Не съм мога, знам как работи, смисъл, трябва да спълна свиня, кошма. Как може да си толкова лаком и толкова, такова, ти умираш, ти буквално не се ли виждаш? Вау, как стига един нормален човек до това? Защото тя не е нормална. Как стига човек до това? Смисъл, човек до това като цял човек. Вау, не мога да цели даже копчето, толкова съм... Но ми е било смешно, винаги и странно. Дебелите хора, буквално, колко лицето им отива в кофта, вижте, това е брадичката, акшеле. Нали си чули как някои хора имат втора гуша? Тия по-дебелите хора, буквално, вижте, това е брадичката. Принцип, лицето и трябва да бъде така, нали, както е моята брадичка. Тя има буквално е така цяла гуша тук и това е мазнина и лой лежит е тук, човек е така. Холи, ще смисъл, това е много странно, човек. Много странно. Това не е брадата тук, в смисъл, това е брадичката. И тук има толкова много човек, вау, направо. Това преди 100 години, когато покажеш това същество на някой и кажеш, тази тежи 260 кг, брат, тя ще бъде в цирковете, ще бъде за гледане, ще се смеят и смисъл ще я гледат и всеки ще е изумен. Такива хора не са съществували никога в човешката история. Ще ви кажа само такива видеа, като гледам. О, чувствам съм много добре след това видео, акшли. Гайз, не са ли чувствате много добре след това видео? Чувствам съм много силен между другото аз. Не, вижте между другото. Чувствам съм много силен след това видео между другото аз, по принцип. Много мотивиращо и такова и някакси яко ми задейство направо. Е така, все едно... Получавам като душен оргазъм все ночи. Курвата си го заслужава, разбираш ли буквално. Е така, много някакси яко ми става. Много ме яко от страданието на някакви хора, които сами си го причиняват. Много удоволствие ми достава! Много удоволствие ми достави това видео, by the way. Crazy!